това не в кръга на шегата, го казвам. Е, на мен пак точно така ми прозвуча, като в кръга на шегата. Мислиш ли? Да. Точно както звучи правилника за движение по пътищата в главите на някои шофьори в нашия Тарикат парад. Тарикат парад най-често обръщаме внимание на нарушенията на водачите. Сега обаче ще ви покажем кръстовището на булевард Шипченски проход и улица Николай Коперник, където водачите са принудени да нарушават маркировката. А, така! На Шипченски проход имаме две леви ленти само за наляво и две десни ленти за направо и надясно. Но ето какво се получава. Заради колоните паркирани коли след светофара, от дясна лента се завива надясно, от лява лента се продължава направо, а за ляв завой трябва да се наредиш върху трамвайните релси. Еми, сега, водачите, чакащи за направо, са пред голяма дилема. Или да нарушат правилата, наложени от маркировката, или да спазват правилата и да се забият в коловата паркирани коли след четофара. Айди, избивай! Ами да, хубава гатънка! Не е лошо върху нея да помислите от Столична община! А ето един често срещан проблем с предимството на пешеходните пътеки. Виждате, бялата кола в дясната лента спира и дава път на пешеходец. До тук добре, така трябва. Колата в лявата лента обаче едва не прегазва пешеходеца, след което си продължава напред. А така! Тариката сигурно си мисли, че другия шофьор спира на пешеходна пътека, ей така, да отмори малко. Не, човек, по-скоро си мисли, гледай го, той е баламурник, дава път на прост пешеходец. Те! Регистрационен номер СВ8999МХ. А и тариката да запомни, че все ще му се случи и той да пресича някой път на пешеходна. Тарикат парад продължава с един забранен пряк път до кръговото на 4-ти километър на булевард Цариградско шосе София. Докато балъците изчакват преминаващите с предимство в кръговото, тарикатите минават напряко, не спазвайки знаците В1 и Г9. Е, това да не има рецепта за курбан чурба, че да я спазват. Кай, че искат, там си минат. Да, ле. След това се включват в кръговото, без да чакат на голямата опашка. Човек, тия не са тарикати, тия са направо факири. И това щеше да е просто поредната наглост, ако тарикатите не пречеха на идващите от южното локално на Цариградско. Еми, много ясно, че ще си минават от там. Другите подали като емоц се сетят, те виновни ли са? Честито на всички попаднали днес в рубриката ни Тарикат парад! А ако и ти си тарикат на пътя, нали си знаеш? Се видиш, пич, в господари на ефира, да знаеш!